Днес си направих ябълкови тарталетки. Ако и вие искате да си направите, вижте продуктите и как се приготвят. Нужните продукти включват 200 грама ябълки, 1 яйце, 58 грама кварк, 9 грама кокосови стърготини, малко бак пулвер, ванилия. Започваме. Първата ни работа е да настържим ябълките. Това са 200 грама ябълки или 2 блока въглехидрат. В тези тарталетки няма да използваме никакво брашно, оризово, овесени трици, каквото и да е обикновено брашно. Просто ще бъдат само от ябълки, като въглехидрат. Като версия на тази рецепта може да се използват само яйца като протеин, но на мен идва прекалено, ми се усеща вкуса на яйцата. Затова реших, че ще е по-добре, ако само единия блок протеин е от яйце, а другия блок протеин е от кварк. Тъй като кварка е обезмаслен продукт с 0,2% мазнини, заради това удвояваме мазнините за него и т.е. използваме 3 блока мазнини вместо 2. Мазнините в тази рецепта ще дойдат от кокосови стърготини, които са по 3 грама за блок, т.е. 3 по 3 9 грама кокосови стърготини. Нарочно исках да обясня всички тези неща, докато настървам ябълките, за да имате яснота. Иначе рецептата можеше да стане готова за точно 1 минута. Така, ябълките са настъргани. Така. Ябълките са ми от сорта Златна превъзходна, която е доста сладка. И не смятам да слагам друг подсладител, еритритол или стевия. Така, продължавам с чукването на яйцето. Така, и сега ще използвам кантарчето, за да добавя 58 грама кварк. Моя е ванилов. Може и с обикновен кварк, като тогава ще си добавите и ванилия. Аз тук също допълнително ще добавя ванилия. Като вариант може да се направи и с канела, тогава няма да слагате ванилия и ще се получат канелено-ябълкови тарталетки. Така, добавих и кокосовите стърготини. Сега ми остава само да разбъркам и да разпределя в формички. Трябваше да взема по-голяма купа, но не прецених това. Няма нищо и така ще стане. Така, има вариант и да се пасира това. Но аз не искам да го пасирам. Добавям и на око около 1 чайна лъжичка бак пулвер и последно ванилия, за да ми е по-ванилово. Така, никаква друга захар, подсладител няма да добавя. Така, разбърквам, за да размеся всички съставки. Приготвила съм си 4 тарталетки. Ще ги изпека във фурната на 170 градуса с вентилатора до готовност. Предполагам, че за около 20-25 минути ще са готови. Трябва да следите, защото всички фурни пекат различно. Така, сместа е готова. Приготвила съм си тарталетките. Това е за 2 блока протеин, въглехидрат, мазнина. Получава се доста добро количество. Така, ще напълня първата тарталетка и може би така ще добия представя точно колко тарталетки ще се получат. Да, точно 4 тарталетки. Тоест, един блок протеин, въглехидрат, мазнина в случая ще ни бъде от 2 тарталетки. Така, което е много добре. Може да се хапва за закуска, за десерт. Да си добавите
примерно по една тарталетка, това е половин блок. Примерно към обяд, към вечеря или да хапвате за следобедна закуска. Получават се точно 4 тарталетки. Така. Друг вариант е да се използва вместо кокосови стърготини друга мазнина, например тахан, но на мен ми харесва с кокосовите стърготини, тъй като и кокоса си добавя аромат, който много ми допада. Така, готови сме. И тарталетките. Сега ще ви покажа една тарталетка. Ето така са напълнени. Отиват във фурната до после. След 25 минути тарталетките са готови. Тарталетките изстинаха, сега ще ги пробвам. Вижте колко лесно се отлепят от формичките. Изпечени са и отпред, и отзад. Сега ще ги пробвам. Ето ги. Мекички, сочни, достатъчно сладки. И за един блок са ето такива две тарталетки, т.е. много хубаво количество за един блок. Много лесно се приготвят. Ако искате и вие да си храните балансирано и здравословно, направете си ги и вие. Ако ви харесват такива лесни рецепти, абонирайте се за канала. Благодаря ви и хубав ден!